момента сме на етап, в който ще пускаме много скоро конкурсната процедура. Вече проведохме анкета измежду гимназиите и това, което установихме е, че младежите имат желание да развиват проекти в областта на екология, на спорт и на култура. Опитваме се да правим събития, които да въвличат повече общественост. С увеличаването на успешните събития се увеличават и хората, които са склонни да подкрепят един или друг проект. Съвсем скоро ще стартираме конкурс, с който младежите ще кандидатстват с свои идейни проекти. Те ще са неформални групи младежи. Това, което ние ще насърчим от тяхна страна е каквито и съмнения или страхове, опасения да имат, да дойдат при нас, да се консултират, ние ще ги насочим. Винаги сме отворени за младежите, винаги сме готови да се обърнем към тях и да реализираме тяхната идея, да им помогнем. Това е идеята ние да покажем на тях, че има кой да им обърне внимание, че има хора, които вярват в тях. Плода на нашия труд, след това като се обърнем и като го видим, и ние знаем, че заедно сме го сътворили и това е безценно. Според мен, като вече завършила училище и университет, мен лично ме мотивира мисълта и това да вдъхновявам по-малките, да им предавам това познание. Но всъщност няма по-малки, няма по-големи. Ние всички сме едно. За мен Младежка банка е кауза, която създава.